Здравейте, аз съм Габинка и това е поредният епизод на Clash of Clans, за който съм много хайпната. Защото направих доста промени в базата си, в армията си и така нататък. Така, значи. Вече си апгрейднах двете мини на 9-ти левел, изкарвам повече пари и еликсири. Spell Factory-то ми се апгрейдна. В момента съм пуснала да ми се апгрейдват, да ми се апгрейдва Ерми Кемпа, който е първия, който апгрейдвам до възможния максимален левел. Апгрейднах си двете Wizard кули до 3-ти левел и съм много яки, всъщност лилавото много ми харесва. Съм много щастлива за това. Апгрейднах си единия Mortar до 4-ти левел. Не мога повече. Това е максималния за таунхала ми и в момента апгрейдвам и втория, който ще е готов след един ден и 17 часа. Апгрейднах си двете кули на арчерите и в момента е в процес на апгрейдване третата кула. Вече съм си апгрейднала всички оръжия. Всички възможни оръдия са ми апгрейднати или са в процес на апгрейдване. Като апгрейднах си и Gold Storage до левел 10 и получих съответно 25 джема, ако не се лъжа. Да. И в момента джемовете ми са 181. Също имаше и няколко джембоксове, които ми дават по 25 джема, когато се спамват. И си изтребих малко дървета и камъни покрай мен, покрай базата ми. И след един ден и 17 часа ще си махна още от тях, защото вече имам много-много и тикви, и работи, които може би са ми в повече вече. Така, друго важно нещо е, че трофеите ми спаднаха, защото взех да нападам повече за ресурси, защото са ми много необходими в момента да се развивам все по-бързо. И реших, че просто няма смисъл да се боря за 2050 трофея. И просто ще стане от само себе си. Така, напоследък взех да си апгрейдвам и армията по всякакъв възможен начин, да обмислям нови варианти, да използвам и новите герои, като хилърката, например. Но до сега, може би, не ми се е получавала хубава битка с нея, защото, например, последния път в атаките ми пред последния паднах. Вижте, едното беше на 46%. Имаше едно и на 49%. Просто умрях. А това всъщност не ми се получи, защото отвътре излезнаха едни такива сини, много гадни неща, които ги видях, че са... Е, сега ще ги покажа даже. Че става въпрос за ето тези. Да. А беше таунхала колкото моя, а отвътре излезнаха едни болър и просто ме убиха. Затова само 10% успях да взема. Което си е пълна трагедия, но както и да е. И в крайна сметка реших да използвам по, може би, икономичната армия и по-сигурната от една страна. И с нея да нападам по-често. И сега ще пробваме всъщност да нападнем с нея, дали ще ни се получи. Единия мортар е доста добре. Другия мортар е отвънка и лесно може да го убием. Има много ресурси. Абе, мисля, че е доста добра идея да нападнем тук. Тук да сложим. Абе, айде и тук. Защо тук отиде? Айде тук. И арчери. И да видим какво ще стане. За сега го грабим доста усилено, доста добре. Но сме само на 21%, 24%. Ох, тези стени, колко ги мразя. Стените са ми най-проблемната част в нападенията в момента, може би. Защото такива лилави стени просто ми убиват душичката. Но поне ще вземем доста ресурси. Оха. 49%. И сега ако умрем... А не, 52%. Виктори! Вече имаме виктори! И сега да видим докъде ще стигнем. Арчери, давайте, моля ви се!
Не бе, защо целите таунхала бе? Убийте кулата бе, тя ви трепе бе! Айде бе, почти убихте... Оле, гледай. Гледайте просто. Взехме 122 000 голд и 99 000 еликсир. Ха! И бонуса ни за силвър едно е 4032 в момента получаваме. Въпреки, че получихме само 5 трофея. Според мен беше едно доста добро нападение, защото го ограбихме. И съм много щастлива. Да, и събираме парички и еликсир да си апгрейдна и другите ерми кемпове. И мините и съответно еликсир колекторите, след което ще си апгрейдна и бараките. Защото някои бараки са ми на 7-6 левел. След това ще си апгрейдна и другия голд сторидж и еликсир сториджа. И ще следва таунхал апгрейд. Иха! До левел 7. Но преди това ще си направя абсолютно задължително цялата стена златна или по възможност златно или лаво. Уха! И това май беше краят на този епизод, защото имаше и нападение. Обясних какво смятам да правя. Обясних горе-долу какво съм направила до сега. И ако ви е харесал този епизод, харесайте, коментирайте какво ми препоръчвате да направя в следващите. Че да... е по-интересно за вас да има повече нападения или пък повече да показвам стари битки и така нататък. Всичко зависи от вас. Можете да ми споделите своето мнение и аз, разбира се, ще ви отговоря или съответно ще го използвам в следващ клип. Бай-бай!